И така Зарето предприема пътя към инициацията от лабиринта на Биг Ликтаж. Успее ли да мине този тунел, следва, че е инициирано духовно. Я да видим сега. Много е сложно, уважаеми зрители. Ежедневно тясно. Изглежда, че успява. Браво! Наблюдаваме нещо невероятно. Азария мина инициация, което ще я направи сигурно много. За вас предава събитието